Твой ден се завръща след рекламите. Пренасяме се в Благоевград, където кипи недоволство. Собственици на апартаменти в нова жилищна кооперация се събират на протест пред сградата на електроразпределителното дружество. Месеци наред хората чакат да бъдат снабдени с битов ток, но това не се случва, тъй като първо нямало необходимия трансформатор, а после се оказало, че за него трябва да се доплаща сериозна сума. Антон Чавдаров, повече по темата. Добро утро! Здравейте, добро утро. Голямо е недоволството сред хората тук, защото в новите си жилища на улица Пейо Яворов 68 в Благоевград те не могат да се нанесат, тъй като просто няма ток. Повече за ситуацията ще ни разкажат самите хора. Първо, Георги Матеев, разкажете ни всъщност защо всъщност нямате ток. Ами след получаването на 16 през 2022 година май месец, слушаме само ни обещания, които ще е следващия месец, Идва октомври, ноември, в един момент община Благоевград не разрешава да се прокопава никъде из улиците и трябва да чакаме 1 април. Изчакахме 1 април 2023 да изкопаят трасето, за да прекарат таблата. Таблата се прекараха и края на април. И от края на април до ден днешен ние получаваме едни и същи обещания, че ще се свърши работа следващата седмица, ще се сложат електромерите до 2 седмици, до 3 седмици. В един момент излиза така, че трябва да смени трансформатора, а трансформатора трябва да се заплати, защото стойността, която е била през 2019, е била една цена, в момента е друга. Първо ни казаха, че ние трябва да съберем 4000 лева, в случая ние ги събрахме и от 2 месеца, 2 месеца и половина чакаме и тези пари по някакъв начин да ги внесеме, за да може нещата да се получат. В случая все още нищо не се случва, чакаме някакви празни обещания и един анекс. Анекс, който де-факто трябва да бъде подписан от управителя на фирмата, която строи сградата. И за момента все още не е подписан. Решихме да направим изявление пред новините и в един момент с нощи в 10.15 вечерта ни се пише, че от ЧЕС по някакъв начин са задействали, по-скоро от Електрохолд, че анекс има. Днеска ще бъде изпратен на собственика на фирмата, ще бъде преразгледан, но цената, която беше обявена от преди 2 месеца и половина, която трябва да се заплати за този трансформатор, беше 4000, с нощи се заявява, че цената ще бъде 20 000. Това е чисто извиване на ръце, защото това е сума, която ние въобще първо, когато сме закупили апартаментите, въобще не е казана, въобще не е смятана. И в момента или-или. Ако се заплатят тия 20 000 лева, ще има ток. Ако не се заплатят, няма да има ток и положението излиза извън контрол. Чакат 35 семейства, в момента година и половина. Някои са на квартира, някои живеят при майките им, бащите им и все още не могат да се нанесат в собствените си апартаменти. Вие сте на квартира, какво е положението при вас? Да, ами положението вече е доста сериозно, понеже изплащаме и кредит, изплащаме и квартири и идва момент, в който вече доста почна да не се издържа финансово на цялата ситуация. Всичко в крайна сметка опира до пари. Това ли е изхода да ги съберете и съгласни ли сте изобщо на този вариант? Ами не смятам, че трябва да се съгласим с нещо такова. Аз лично съм закупила апартамент в сградата в началото на тази година, в края на януари месец. До момента, на мен лично ми беше казано, че до месец-два най-късно, след като сградата има акт 16 от миналата година, до месец-два ще бъде пуснат тока. За момента няма никакво развитие. Не мисля, че ние трябва да бъдем хората, които ще понесат тези загуби и след като Електрохолд вече са в просрочие година и половина, едва ли ние сме хората, които трябва да понесат тези загуби. Ние се обърнахме към дружеството, то ни отговори писмено. Отговорът всъщност гласи, дружеството има готовност да монтира трансформатор с по-голяма гама от предвидения в договор трансформатор. В договора за присъединяване на обекта е посочено, че при сключването му клиентът заплаща прогнозна цена за изградените съоръжения, а след окончателното им изграждане клиентът ще заплати актуалните преки разходи за това. Как приемате това обяснение? Обяснение като всеко едно, което ни обещаваха през месеците, тъй като ние преди 2 месеца и половина лично с трима човека от кооперацията бяхме при господин Атанас Георгиев, който ни каза първо, че чака трансформатор и е поръчен и че въобще не трябва да заплаща никакви пари на 7 юли, след това преместиха дата на 13 и след това датата стана така, че отиваме втори път
И при господина, който отивам, и той каза, какво да ви кажа, няма поръчен сезонатор, няма да има ток скоро. Защо? Ми, така, това беше обяснението от Електрохолд или от началниците, които в момента заемат позициите си на техники и грее, че някой в момента седи извън жилището и че плаща кредити, че плаща квартира и така. Тук насетне за вас какво предстои? Да съберете 20 000 или квартира? Това вече е въпрос на обсъждане в кооперацията и... Как ви се струва сумата? Ми сумата... Вау! Защото ние сме дали до сега толкова много пари и в момента трябва да давам още, при положение, че нали всеки си е направил сметка, когато си закупил апартамента, цената и партидите са били едни, които нали, всеки се е съгласил да си ги заплати тогава. И 4 години по-късно ние трябва да доплащаме още пари, за да може да се нанесем в апартамента, което това е абсолютно несериозно. От страна на ЧЕС и от цялата институция, защото просто парите стават непосилни. Знаете, в България не се работи за нещо, кой знае какво. Заплатите, средната заплата в Бората е 1000 лева. Вие си представете постоянно да ви казват, трябва да се заплатите това, трябва да заплатите това. Добре, благодаря ви. С закупени апартаменти, с заплатени пари за това, хората продължават да стоят извън новите си жилища, тъй като в тях няма ток. Очакваме развитие и на тази ситуация.